Здравейте от нашия канал в YouTube, Car House Life and Technology. Не забравяйте да се абонирате в нашия канал, да коментирате, да го споделяте и ако имате някакви въпроси, пишете, ако мога да ви отговоря с удоволствие. Днес ще говоря по една тема, защото доста хора искаха да говоря за проблемите и за плюсовете и минусите на Mercedes W221. Какво ще рече това? Mercedes S-класа, който се произвежда от 2005 година и има фейслифт. И се продължи до 2015 година. Реално около 10 години се задържа на пазара. Какви са плюсовете и минусите, ще говоря и за фейслифта и за много други теми. Така че изгледайте видеото до края. Като за начало искам да кажа, че Mercedes W221 това е най-високия клас на Mercedes. Води са тип лимузина или най-висок клас автомобил, става дума за луксозност, качество, ширина и комфорт. С кой модел се сравнява? Сравнява с BMW 7 серия, сравнява с Audi A8 от класа си. За какво иде реч? Като цяло аз съм фен на марката Mercedes. Всеки един вид автомобил е хубав сам за себе си, но и всеки един вид модел, марка и определена година и класация на всеки вид автомобил може да има даден свързан проблем. Така че аз с това видео ще кажа плюсовете и минусите, но искам да ви кажа, че няма кола, която реално да е 100% надежна. Затова започваме в момента да говорим за W221 или S-класата на Mercedes. Като за начало искам да кажа, че W221 това е Mercedes S-класа, който почва да се произвежда от 2005 година до 2015, между 2009 и 2010 година претърпява фейслифт, който реално автомобил става страшно красив, въвежда тъй наречените диодни стопове, които са изцяло има гама, която е на диоди на LED и изцяло същото така въвеждат и двусенкционния ксенонов фар с DRL дневни LED светлини, които са вградени в фара и в предната част на бронята на този вид автомобил. Mercedes W221, днеска ще говоря по една конкретна тема, защото такава кола сме притежавали, S420, S450, това е един същ двигател, който в годините реално при фейслифта става S450 кубици, всичко е едно и също, единствено му сменят електрониката и то само от централния компютър, който няма някаква голяма разлика. Двигателя е изцяло един и същ, затова ще говоря за този вид автомобил. Като цяло, какво бих казал? Значи, първо искам да започна с фейслифта. Фейслифта на този автомобил, много хора как могат да различат дали колата е наистина не фейсва или фейсва. Значи, може така да се направи, че да не можете да намерите разлика, но най-често собствениците, които правят фейслифт, фейсват само отвънка. Какво сменят? Брони прагове, лайсни, на крайниците от генерацията, фаровите и стоповете. Но вътрешността, какво се е променя? Има разлика в айрбега, в копчетата на вулана, също така има и разлика в централната конзола, където е. И менюто, което ръководи цялата кола, е сменено с по-ново поколение и оттам можете да го разберете, че има разлика. Тамо 221, това е най-високия клас автомобил на Mercedes, който се води така. Той е много тежък, много масивен, с неговите 2 тона даже ги и надминава. Абсолютно всичките модели до сега аз не съм виждал, възможно е и да има, затова да не го подведа, но всички са на въздушно окачване. Какво ще рече това? Това ще рече, че колата е на въздушни възглавници, комфорта, който вътре го изживявате е невероятен, но тези въздушни възглавници рано или късно почват да пукат и това е скъп консуматив. Това е един от минусите на автомобила, така че се влизаме в графата на проблемните части. Като цяло
Също така имат проблеми с носачите, които са също скъпи и също се подменят. Друг проблем, който е на такъв вид автомобил, понеже ние лично сме имали и като цяло поддръжката му е доста скъпа, поне части са доста скъпи, също така страдат и от централната штанга стабилизираща, която, за съжаление, тампоните, които прямо при дадени видове марки автомобили, Toyota, Citroen, Renault, Peugeot и така нататък, и Volkswagen двете тампончета, примерно на стабилизираща штанга, ги купувате за по 10-15 лева. Подгответе се, тук сумата излиза над 1000 лева, защото реално вари цялата штанга с тампоните, които са залепени. И тампоните не се сменят отделно. Това е много скъп консуматив, който и ние сме го сменяли и е проблемен. Другия проблем също така, който го прави този вид автомобил, е пред доста хора съм срещал, включително и ние се сблъсквахме, имат много проблем с управлението на климатроника. Най-вече говоря, ако той е 4 зонов. При двузвоновия можете да се отървете с този проблем, но при 4 зоновия вътре има и клапи, които се начупват, и ремонта, и клапите са доста трудоемки, при смяната им струват доста пари и смяната им е много, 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 много трудна. Аз ще говоря конкретно за модел F420 и F450, понеже такъв модел сме имали. Като цяло този двигател е здрав, но ние имахме проблем и доста хора, които са карали такъв вид автомобил с 7 степената скоростна кутия. Тази степен, 7 степена скоростна кутия на Mercedes се води, че е много здрава, но аз всичките ми познати, които караха, имаха проблем с нея и не мога да ви кажа, първо на C-класа, E-класа, 7 степената скоростна кутия, понеже реално няма такова натварване, е много здрава, но при S-класа има проблеми и тя много често води до чупене. Въпреки че сме поддържали, сменяли сме масла по ОН спецификация, филтри, които са били оригинални и пак имахме проблем. Другото нещо като проблем при тези автомобили, бих казал, е по окачването имат също така проблеми с носачите, които са скъпички и те се сменят и струват цифра. Като цяло, много често тези коли имат проблеми с електрониката, понеже тя реално е наблъскана с страшно много електроника и като почнете, тя има масаж на седалките в повечето модели, отдухване на предните и на задните седалките. Има хладилни жабки, има хладилник, който е разположен в багажника при много от луксозните изпълнения. И така и така, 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 нататък. Реално това нещо е... тази електроника води много често до проблеми, които реално се нуждае от поддръжка. Като проблем също така, S-класа имат проблем с лентовия кабел, който е на вулана. Много често този кабел се къса. Сега много хора ще кажат, не е така, така е. Всичките ми приятели, които имаха такава кола, имаха проблем с лентовия кабел. Не мога да кажа от какво се къса, нещо неправилно ли си, вътре се случва и се заменя. Той не е много скъп, бих казал, че това е една от ефтините части за модела. Не се сменя трудоемко. Друго нещо, какво бих казал. Моделите за S350 имат проблем, някой път им се запушва тъй наречения катализатор и някой път води там имат проблеми, в които даже съм виждал заради това запушване до разтапяне на някой от буталата на двигателя, понеже той като са запушени не успява да изкарат изгорелите газове и точно сега в момента да не влизам в конкретика, но това е проблем на модела. Давам ви така примери с неща, с които знам много мои познати близки, които в години са имали такива коли и аз им се е налагало да им помагам. Ви казвам личното мнение. Може някой човек никога да не се сблъска с този проблем, но аз ви го казвам. Друго нещо, което бих казал като проблем на част, бях се споменал за въздушните възглавници, но искам да ви кажа в момента една хубава новина. Има в момента фирми в България, където тези въздушни възглавници се
рециклират и сумата им вече не е такава толкова скъпа, защото на времето, примерно преди 10 години, нямаше фирма, която да ги рециклира. Или пък им бяха тръгнали да се появяват, но просто не бяха надежни, а в момента са супер здрави, реклама няма да права. Почти всички момчета се справят много добре с рециклирането, а реално, когато се наложи да закупите такава оригинална въздушна възглавница за окачването, струва доста, доста пари. Друго нещо, което вече бих започнал да говоря за плюсовете на колата, има уникална возия, също така колата е много масивна и много части се от алумини, като преден капак, предни камъци, врати. Другото нещо, което бих също така казал за колата, че много модели излизат с Distronic и реално за кола, която е 2006-2007 година, това е голяма иновация. Да не говоря, че сме 2023-та и това все още струва пари. В момента пуснаха асистенти, най-различни такива следящи пътната маркировка, датчици, устройства, но бих искал да кажа, че като Distronic-а няма. Това е може би системата, която може да ва спаси на пътя. Друго нещо, което е интересно, на Mercedes имат също така въздушни възглавници, които сега доста хора ще кажат, те ги има и на другите модели. Да, аз го говоря за S221, имат въздушни възглавници на предния капак, които са направени, ако тръгнат да удрят, да не дай се Бога Боже да ви се случи да ви излезе на пътя колело или човек, ако го ударите с цел да не са нарани, той има датчици и се включват тези въздушни възглавници и покриват част от предната част на стъклото и на капака и на калника, за да могат да предпазят човека да му се омихоти удара. Друго нещо, което също така бих казал за тази кола е, че за нейните плюсове е страшно здрава карусерия. Не дай си Боже нещо да се случи, но тя е много защитена, рогата е със страшно здрави. Въпреки това, повечето такива коли са с големи двигатели и развиват голяма скорост. Не забравяйте, че все пак това е ламарина и ако нещо се случи, се ударите в дърво, в стена или не дай си Боже в друго превозно средство, не дейте да разчитате, че тя е масивна. Просто пазете се, карайте внимателно, спазвайте си дистанцията и с умерена скорост. Като минус, също така бих добавил, че имат проблем на моделите на 4x4, забравих да го спомена. Много често карданчета, раздатките, които предават движението 4x4, там много често се чупят. Това нещо също искам да го знаете. На моделите на Mercedes бих искал да кажа, че бензиновите почти на всичките може да се слага газова уредба. И реално можете колата да я карате на газ, което в момента на пропан-бутан, където в момента цената му е доста ниска и това може би е голям плюс. Също така, като минус искам да кажа, че тая кола криви също така много джанта, защото тя е много тежка със своите си 2 тона, които ги минава. Бих искал да кажа, че когато минават през дупки и неравностите, трябва много да я пазите, понеже води до кривене и до пукане на гуми. Това е страшно тежка кола и трябва с това нещо да сте съобразени. При всички модели, които аз лично съм се возил и карал и които имам наблюдение, имат всичките имат много добри спирачни апарати и системи за спиране и като цяло при всичките бих казал, че това е много голям плюс и въпреки, че минава 2 тона на тази кола, при спиране може да има някакво забавяне, но доста добре се справя в такива по-рискови ситуации. Не забравяйте, може една по-лека кола да спре много по-бързо, защото килограмите оказват своето съпротивление при инерционната сила. Като цяло,
като минус бих ви казал, че тая кола, като я закупите, вие просто трябва финансово да сте подготвени, понеже тя винаги е с много по-скъпа поддръжка от останалите си модели. Дава много дефекти в електрониката като заключение, но комфорта и плюсовете, които ги създава тая кола, са много високи и бих ви е препоръчал при закупуването, гледайте колата да наистина да е на реални километри, понеже винаги проблемите почват когато километрите са и много. Въпреки това и зависи как е и поддържана и колата. Ако съм бил полезен с това видео, не забравяйте да пишете в коментарите, да споменавате, да питате някакви въпроси, които ако мога да ви отговоря, бих ви отговорил с удоволствие. Ще приключвам и по темата и като за финал бих казал винаги, че високия клас автомобили е с винаги по-висока поддръжка за разлика от средния и по-ниския клас. Затова това трябва да го знаете и да сте наясно. S-класа имат доста видове двигатели, аз не говоря за конкретни модели, говоря като за общо. Ние сме притежавали S420, който е като S450. Затова ви давам пример с този вид двигател, но съм имал и с S350, също така и с бензинови и с дизеловия двигател. Може би така, дизеловия двигател е също така надежден. Всичко е въпрос на късмет. Но аз ви казах кои части са най-скъпи и реално кое се чупи в тях. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да лайквайте нашия канал. Ей, ден ви желая!